Ей, здравей! Здравей! Покажи дъжда и небето. Синьо? Кипър вали! Най-другото чака небето. Бая засиле. Давай, бе. Калмарчета. Калмарчета. За трети път ям. Браво! Дай да късно. Hello! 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 Добре дошли на борда. Спря ли? Вали си още. Бая вали. Пътреша вчера вика, ако завали, вика, нямам чадър, нямам обувки. Аз викам, аз съм същата, викам. Една вечер се събуждам от дъжда, викам, мали скоро школа на работа и Мария вика, спокойно, то ще спре. И то спря. Трябва да купим гумини бутуши. Аз съм човек да чиста с уния да съм в кухнята. Май спря. Взе да поспира. Спира или? Малко ще си пипах. Сега е момента да плащаме и да си ходим. Да. Палми малко. Жакузата, макузата. Обратното движение. Пък да има от тази две завице. Finish? Не, finish with. Финиш, да. Okay, bye. Айде.